Коларово, община Петрич. Уважаеми дами и господа, кухническите клиенти се окава Коларово, наречени уместни диалект Чавугири, съществуват от незапомнени времена. Това е доказано от спомените на множество възрастни хора, описани от местни и чужди изследователи. Обобщено израза моя дядо ми е разказвал. Кухническите игри се провеждат всяка година на 1 януари, селото разделено на два квартала. Те групи се събират на площада и играят заедно хоро и други западни сценки, аплодисменти за страхотната група от село Коларово. Моята сама, и още
Bolsonaro, Bolsonaro doido. Заедно с нас да празнуваме този красив фестивал.